Случвало ли ти се да легнеш и изведнъж да усетиш как сърцето ти бие все по-силно и по-бързо без причина? Това не е просто стрес, не е умора от деня. Често това е знак, че сърцето ти работи на границата на силите си. Защото кръвта ти не циркулира както трябва. Затлачени артерии, липса на кислород, недохранени органи, това е невидимото напрежение, което убива бавно. Много хора чакат да им поставят диагноза, за да реагират. Но тогава вече се бориш с последствията, а не с причината. Метапро дава шанс да отпушиш системата си, за да може сърцето да работи спокойно, а не в паника. Напиши "Искам" или ми пиши на лично, за да видим дали тази програма може да е твоето решение.